Приятели, в този слънчев ден аз ще отговоря на вашите въпроси, свързани с небезизвестният рапър Никола Нанев и неговите нападки спрямо ощетенията му към албума. Така. Цялото семейство се отрекло от него и не иска да отиде да го види в психиатрията, в която се намира той. Жена му е избягала от него и отново не иска да го вижда. Аз собственоръчно финансирах, продуцирах целият му албум, който се продадоха 100 диска и имаше 900 върнати пратки. И тези пратки бяха благодарение на giveaway от 1000 лева, който направихме ние, за да насърчим хората да си купуват албума на този небезизвестен рапър. Всички ми казваха, недей, но аз реших да подам ръка и ето го резултата. Така че вие си правете изводите. Търса някакви скандали. Нито ми трябва някакъв хайп, нито искам да се правя на интересен, нещата са такива, пари са давани, време е давано и накрая, оп, и ти хапат ръката. Поздрави, приятели, и си правете изводи на кой помагате и дали си заслужава.